Привет! Аз съм Дими и преди 2 месеца някъде публикувах един клип. Мисля си да направя отново Ask Dimi видео, за което обаче ми трябва вашата помощ. И си мисля, че може би вече е крайно време да отговоря на някои от вашите въпроси. Ако хванеш смърф и започнеш да го душиш, какъв цвят той ще стане? Тъмно ли лав? Коя е първата игра, която си играл на PC? Ооо, колко назад ме върна във времето, не съм сигурен. Може би Flipper? Би ли се отказал да снимаш, ако ти дадат 1 милион? Честно казано, не знам. Може би не. Може би ще си купя много по-добри камери с този 1 милион и ще снимам нелегално. Какво те вдъхновява за всичко? Не съм сигурен точно какво е. Може би... начинът да бъдем малко по-позитивни към нещата? Нямам въпрос, просто искам да се видя в клипа. Ами, честито, ти си в клипа, поздравления, браво, само така, продължавай напред. Ако синьото е лилаво, лилавото жълто, то какъв цвят е синьото? Ами, синьото е лилаво, ти сам го каза. Кой е любимият ти град в България? Пловдив, разбира се, Пловдив 100%, Пловдив най-готиният град. Yes! Откъде си купи пениборда? От един онлайн магазин, линк че за него ще има долу в описанието. Защо хората ходят всеки 5 минути до хладилника с надеждата, че ще се е появило нещо ново? Нямам абсолютно никаква идея. Колко последователя имаш? 2139. Коя държава уважаваш най-много? I don't know. Според теб съществуват ли баби извънземни с 33 ръце, които едат сушите си? I don't know. Кога ще си обръснеш мишниците? Когато ти си оправиш правописа и почнеш да пишеш Щ вместо ШЕЙТА. Ако филията винаги пада с намазната страна надолу, котката не пада никога с гръб, то какво би станало, ако завържам намазане филе на гръба на котка? Нямам никаква представа, пробвай, снимай го и ми прати клипче, моля те. Ако имаш право само на едно желание, което ще се сбъдне, какво би си пожелал? Много искам да мога да се телепортирам. Не знам защо. Ако имаш една седмица до края на света, какво би направил? С телепорта бих обиколил целия свят. Как реши да започнеш да снимаш? Ами гледах доста влогове и най-накрая си реших, че и аз мога да го правя това и бих се забавлявал докато го правя, така че взех камерата и започнах да снимам. Вуаля! Just like that! Boom! Любим сериал? Мисля, че нямам любим сериал, честно казано не гледам и доста сериали. Какво мислиш за новата Майли? Предвид, че не знам каква е била старата Майли, нямам никаква представа какво да мисля за новата Майли. Как знаеш да готвиш абсолютно всичко? Е, чак всичко не бих казал, просто да кажем, че се оправям в кухнята без проблем. Какво хапваш за обед и вечеря, освен мюсли? Да си призная, почти винаги хапвам каквото е сготвила мама. Обичаш ли мърданоз? Да, мисля, че нямам проблем с мърданоза. Можеш ли да правиш муска? Правя при това много вкусна. Какъв си бил в детските години? Бях послушно дете, пълничък. А без две думи бях тъп и задръстен. Ако би могъл да избереш една BG влогърка за гадже, коя щеше да е тя? Това е много кофти въпрос, това е ужасен въпрос. Не знам. Честно казано, не знам. Колко важен е за теб външният вид за момичето, с което след време би бил? Ами, ако кажа, че не е важен, вероятно ще излъжа, но определено това не е най-важното нещо. Представи си, че само стоеш и по-късно разбираш, че тая има духове. Ти почваш да чуваш детски гласове и как някой реве. И точно когато се питаш да избягаш, всичко се затваря, прозорците не могат да се счупят. Какво би направил? Вероятно ще почна да съжалявам, че духовете са прозрачни и няма да мога да ги снимам. Каква е най-странната охорът ситуация, в която си попадал? Говоря си сам на камерата, какво по-странно от това? Какво мислят приятелите ти за това, което правиш? Who cares? I don't care. Мисля, че по-голямата част са окей с това, което правя. Опиши се с 3 думи. Окей, хайде да го направя малко по-интересно. Вместо аз сам да се описвам, опишете ме вие. Така че долу в коментарите напишете ми 3 епитета, с които според вас най-добре можете да ме опишете. Много искам да видя какво ще измислите. Така че долу в коментарите, хайде! Уху! Какво ще направиш, ако бъдеш за един ден жена? Ще си играя с гърдите ми. Цял ден. Какво си мислиш, като минаваш и отиваш за храна по път обикновено? Мисля си дали няма да се е появило нещо в хладилника. Току така. Окей, това бяха някои от вашите въпроси. Надявам се да сте харесали отговорите ми. И да цъкнете лайкче на това видео. Няма какво повече да ви кажа за сега. Ще се видим съвсем скоро. И чао, чао! Някои от чата имат специално приспособление за държане най-вече на основа модове, но моята не е така. Затова
това реших да си направя собствено приспособление за поддържане на работа. И те се да живея щастливо, докато съм работа и